Няколко думи за мача. Благодаря. Първо, искам да поздравя целия нашия отбор. Концентрирани, не подценихме, говориш се, че Левски идваше, но ще видя, че не са толкова юноши. Играха едно-две момчета и те играят почти през целия сезон, така че поздравявам всички наши момчета. През целия мач диктувахме и положенията бяха в наша полза и закономерна победа. Рекордни голове, по-различно ли е чувството, когато вкара срещу Левски? Всеки път отговарям едно и също. Аз не деля головите, но разбира се, тези ще останат като така, поне докато казах и на вашите колеги долу, че докато някой ма мине, за сега ще бъда футболиста, вкарал най-много на Левски. Разбира се, че това ме прави горд. Радвам се, но хубаво е, че показахме и доста положение и хубава игра, като за последно за тази година. Жалко е, казах и долу, че две години подред завършвам и на местото, което сме заслужили, то можеше да ни даде шанс да играем поне бараж, но две години подред отбор извън топ 4 печели купата. За мен това е голям карек и така ни вървеш, но пък случва се. И това е, иначе като цяло мисля, че е успешна година за нас. Какви моменти от сезона съжаляваш най-много? Може би за купата, това беше момента. Със сигурност може би можеше да и по-добре да се представим в някои от мачовете, но трябва да бъдем лиаристи. Грешки допуснахме в някои мачове, но и други отбори допуснаха, така че реалното ни место е четвърто и там се завърших. Ти каза, че съжаляваш за купата, че тази година отново отбор извън топ 4 спечелено, пък беше Локомотив. Затова пък се радвам. Знаете какво съм и долу ме питаха дали се радвам. И разбира се, че се радвам. Локомотив е... Всеки, който е Локомотив, знае какво е направил Камбуров за Локомотив и разбира се, че пък и те показаха на финала, че са по-добри и играха доста по-добри от Ботев. Съжаляваш ли пък от друга страна, че не си в Локомотив за тази купа? Не, аз няма как да съм в Локомотив. При положение, че там има един човек, който с него няма как да си дори да контактувам. Аз иначе някой дали мрази Локомотив, напротив, радвам се за Локомотив, че спечели купата, но аз няма как да съм при човек, който няма какво да си кажа с него. Миналата година по това време си говорихме, по-скоро ти очакваше ролята ти през този сезон да бъде може би по-периферна, но така се получи, че отново игра доста. До година какво ще бъде? Ми надяваме се, не знам аз, но тренерското ръководство с спортния директор търсят нападател. Надявам се да дойде момче, което така да ми помага. Сигурно аз ще помагам с колкото мога, но ако и той вкара 15-16 гола и аз успея да вкарам 10-15, наистина това ще помогне много за изграждането на отбора. Тази година бях аз, Педро така на 2-3 пъти се прояви. Боби Цонев, докато беше при нас, но наистина това вече към треньорите трябва да се задават тези въпроси. Хъсът в Мартин Камуров обаче остава същия, независимо възрастта. И си личи на терена. Ами не, вижте, пролетта имах и доста здравословни проблеми. Някои мачове влизах. Не бях точно това, което трябваше да бъда. Знам си го много добре, но наистина имах и някои хора не ги знаят. Така не съм тренирал по 7-8 дена, а това на тези години, като изпусти 7-8 дена, се оказва и в мачовете, така че имах си проблемите, аз си ги разбирам и надявам се през лятото да си направя една добра подготовка и колкото мога да помагам на Берва. Поне на тебе така отвътре, не ти ли странно, все още ти и Георги Лев в определени мачове давате разликата, понеже с колеги си го говорим много често, как вие двамата на едни такива, на едни сериозни футболни години все още продължавате да дърпате отборите си. От тази гледна точка, може би ние сме по-опитни, знаем в някои моменти младите тичат някой път безцелно, а ние знаем къде се спестим. Знаем се с една-две отигравания на топката, да дадем или гол в пас, или да вкараш гол, което се вижда, зрителите това виждат. Така че може би от тази гледна точка няма тайни, няма рецепти, всеки си е индивидуално за себе си сам. Очакваш ли този скрит пас от малкия там в това положение? Не, наистина не очаквах, пък се получи много добре. За жалост вратаря бързо ми скъси и успя да спаси.